Llego chueca. Y de este lejos. Как е па нове, брат, човека, оди, мале, стига ви. Мамо топу, чу. Дайте патрони, бе. Зоната, зоната, ясно е патрони. Е, 18 имам, брат. Я съм 20, брат. Не вземи си оттам, има ли лаво оръжие? Взе го! Е ти, пукчо, ние му ръщам. Е, аз знаеш колко му взимах? Стрелят със снайпер. Аби, теплите стрелят, бе. Видехте ли го? Але, тука не мога се строй така ще, ей. Тя е разбита така ще. Идвам, аби. Но има още един да е. От другата страна. От десно нека. Аз затова гледам от десно. Абе, аз го убих то. Би се там. Тука, тука, тука некъде. Двама. Събият. Стихте ли се? Аре, бегайте. Дайте 10 патрона поне, буза. Откъде ти ги взема, бе, брат? Бе брат, 0 патрона имам. Един е нокъл. И аз един солих там, се свеча. Втори нокъл. Браво, бе. Аз му взимах 52. А, моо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 . Да, броня. Стрелят. Хилвам се. Неко иска ли малки? Аби, искаш и малки? Хилвам. Айде, вземе към зона. Ще е точно зад нас. И тя тръгна да ще. Трябва само на мали и съживиха нека. Абе, не забледахте ли, че пак тука ни върна? А не, ние не скачаме. Ай ги копа летото. 48. Избега отгоре. Влезте в зона. Кой е такова, това е огъня, бе? Кръв има ли некои, бе? Имам. Ето къде фригам. Ма, пред нас има човек, да знаеш. Видел съм. Моля го се справи. Той бега. Аре, пух, идвай. Те го бият и от друго место. А. Браво. Тука за дървото беше добра. Идва, мави. Ма, идват още двама. Напри стена не ще стълбат, мамо. Нок, още един аби при тебе. 52, свалих го. Я свалих тука един. Ай да, аби, убивай ги, взимай кът. Имам кръв колко искат. Вземете това, мога яко стреля. Гавашник. Хайде. И, злато е снайпер, взимам го. А, займи, займи. Е, момчета, малко ви кръв. Надо да си имате кръв, чакай. Масия. Ама аз ги фръгам тия две, брат. Те ми не трябват. Патрони искате ли? Имам. Yeah.
Има ли там? Един убих. 52 минути. Мале, и то се ще ма снайпне. Готов е. Кой го уби? Аз. От колко метра? От 101 метра, брат. Те, ако има хубава помпа и оставете тука вътре. Мен не ма интересуват, мен и трябва патрони малко. Аз имам, аз ти дам. Не бе, тука има ЕГ. Ама от всичко ми е на 999 буза застроена. А патрони, знаеш колко имам? А? Знаеш колко патрони имам? Буза. Чакай. Абе, другия такова. Чакайте да взема една голема вода да пия. Аз ти дам ако... А, той има. Е, тука има. Ма дави патрони, бе. Фърли ми, бе, фърли ми. Аре, фърли бързо, бе, бе. На, пухчу. А, му, виж как пием на открито. Не бойте се, бе. Но ме е страх от това. Не бойте се. Чай им къде ще пуснат и направо в зона. Аз имам 700 патрона, бе. Е, на там, е, бе. Мамо, не можах да гушим на копеле. Аз гушим на 105. Той е в зона, бе. Не. Мааа. Само го удари, брат, и дори цена. Търти, търти. Убихме го. Аз го убих. Браво. Изпечеляме, а?